Удри ширение, я да видим сега. Това е много добър сетъп. Май е Макс. Гледаме да видим дали ще е Макс. Тихо малко. Ало, не ги колектваш. Мама ти мръсна. Трябва да свържи поне 3, те са вързани. Нито не е вързано. Добре, тук ги върза тия. Там тия горещи точки. Тук, ма. Аре, ма. Добре, не. Оп, май ги върза. Добре, това е много добре. Айде. Мисля, че я макснахме, чат. Нема да викам чората още на работа. Би трябвало да е Макс. Би трябвало да е Максчето. Оп, Макса трябва да е. Тук май не ги... Я? Да видим. Let's see. Нема да викам много, да знаете. Макса. Каква сума ще изпише Любак са? Любак, каква сума ще изпише? Какво ще изпише? Глед! 43 000 евро. Колко ще вземем приза и долара? 45 ми изписа. Да, от третия бонус. Това ще прибере призънката. Това ще вземе призънката. 5000, да. Макс Уин. Хус!